Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България на национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. В много наши предавания, освен за история, което разбира се така гръбнака на част по България, сме се спирали на различни теми от историята на българската култура, литература, изкуство, музика. Тази вечер отново ще поговорим за българската музика и то за професионалната музика и нейните първи стъпки след освобождението. В някои случаи има такива и преди освобождението, но в крайна сметка, както всички големи културни процеси у нас през последните 150 години, нещата започват, решително се променят след като се освобождаваме от турско робство. На тези теми за музика ние обикновено правим срещи с академик Пламен Картелов и с професор Тодор Петров. С академик Пламен Картелов направихме среща в навечерието на новата 2019 година. Сега продължаваме тази поредица, свързана с историята на музиката, с професор Тодор Петров. Нека да му кажем добър вечер. Добър вечер. Професор Тодор Петров е пианист, професор по музика, историк на музиката, нещо в което сте се убедили от неговите необятни знания в тази област, но преди всичко нека да ви кажа и да му благодаря специално и от екрана, че той буквално преди няколко часа пристигна от Враца, където с един свой италиански колега и с, разбира се, колегите от Враца осъществи една световна премиера. С няколко думи да ни кажете. Значи, световната премиера осъществих аз с оркестъра на Враца. И свирих, а концерта беше с колегата ви. И свирих концерта на Хумел за мандолина, преработен от самия автор 16 годишни по-късно за пиано. Това е една ваша предишна премиера. Да, премиера, да. Те са 20, над 50 произведения, само 25 клавирни. Да. Аз нещо, с което много се гордея, което е свързано с българската музика, сега съм първи изпълнител на първото солово българско клавирно произведение «Ехо от Балканът» Емануил Манов. Това е действително. Сега много хора биха се сега запитали, да кажа, да се запитали защо във Враца направихте тая премиера. Защото Враца, Ямбол и за съжаление, вече мога да кажа, в минало време беше Габрово, са места, които чието художествени ръководители, съответно господин Христо Павлов, брат Константин Илиевски в Ямбол и Иван Стоянов в Габрово, които са отворени да подкрепят изпълнение на първи изпълнение в България и в света. Просто това е... Добре, сега Пловдив е европейска столица на културата. Вие там, предполагам, ще имате някакъв ангажимент. Не е сигурен още. И как не е сигурен? Не е сигурен. Еми, нека да сигурен. Не е сигурен, нека защото... Нека да подскажем на не е сигурен, организаторите в Пловдив. Но не е само това, те са различни. Да. Лошо е това, че и Пловдив няма един център, но да... мисля, че това е фестивал, който трябваше да движи камерните неща... Ще се прави нещо друго на негово място. Какво точно не може значи, да... Значи, без да сме го замислили съзнателно, драги зрители, сега ще се опитаме да ви покажем как е било, какво е било положението преди повече от 100 години и че имало е подобни проблеми, но пък имало и повече воля. Но искам ми да кажа това нещо, което искам да изразя голямото съжаление, че малко преди да дойда в България, говорих с Иван Стоянов, той ми каза, че тази година абсурд. Да продължим прекрасния цикъл на Хайден. Те бяха Хайден. Прекрасни, да, аз спомням. Да, на Хайден. Ние бяхме решили да го продължим. Исках да изпълня, защото просто общината... Има и хубава публика в Габрово. Която... Общината отрязва абсолютно всички пари. Начин, абсолютно да. Всички пари за оркестър. Извинението е, че сега да асфалтирали улиците. Не, то това разбира се е много важно, но не може едното да бъде сметка на другото. Това са според мен съвсем различни пера, но в крайна сметка лошото е, че така трибуните за... Извинявам се за глупавата дума, но сцените, където може да се представя изкуство, като че ли все повече намаляват и че виждаме... А иначе във Враца публиката беше, предполагам, хубава. Да, много добра и този път имаше и много така... Отзив в самия град, в смисъл, че дойдоха ученици, нещо, хора, което да. Много ме зарадва. Много ме зарадва и просто да се надяваме, че това нещо продължи. Да. Сега не да даваме съвети на нашата така държава и въобще на хората, от които зависи от това, но все пак не може нещо, което е градено повече от 150 години, даже ако се замислим първите оркестри, да, в един момент да тръгнем... Даже много, 170 ще дойдат след няколко години. Да, сега да се насочим към тези първи стъпки. Значи ние сме
една държава, която е под чужда власт, в дискриминационно отношение. Да, нека да кажем, момент... че, ако говорим да. За първия оркестър, той е създаден от Михай Шафран, това е един сподвижник и приятел на Лайош Кошут, които са имигранти в Шумен. И там събират местни, кой колко е можел да свири, провеждат нещо като курсове да. И създават първия професионален, полупрофесионален оркестър, който се състои от млади хора. Аз съм си направил труда да прочета биографията на повечето хора, които, са, които ги има. Вие в Шумен изнасяхте и така... Точно в Шумен, там и търсих, там много, много материал. И не случайно Шумен дава после Добри Войников. Нали? Да, той Добри Войников е точно по това време. Да, да, да. Добри Войников, но не е... Съдбата на тези хора е много тъжна. Значи най-възрастният човек от тези хора умира на 41 години. Може да си представите каква смъртност. Да, тогава туберкулозата е... Туберкулозата, възпаления, болести... А ето една назад. Голяма тема, в която сме засягали с вас и в други... Сега, но нека да кажем все да. Пак, че това са хора, които са запознали България с шуменската общественост, с някои увертюри на Бетховен, с Доницети, някои увертюри, с... Просто около тях се създава... Те са общували и с Панайот Волов. Да. Въобще се създава един така кръг, който от където пък после тръгва. И, значи едното от така влиянието е унгарско, другото е от Румъния и то много често от българи, които са в Румъния. Румъния е малко по... Да. Там е, по това време се създава кръг около Раковски, създава лира, брилската лира. Да, да. Тя, това е друго нещо, това е вече един... Братята Михайлиди. Това са братята да. Михайлили, това са Бакалбаша, да. Която е първата български концертираща пианистка и третата композиторка в Европа. В 19 веки това е един кръг, който там има и много по-големи възможности за изява, защото по това време се създава Брилския театър, вече имаме концертни зали. А Бакалбаша... Елиза Бакалбаша е първата изпълнителка в България на... Значи, първите концерти в България ги организира самия княз Батенберг. Той използва рояла на... След това купува, но преди това е първият роял в България идва от Прошекови. Да, и това е, да, и това е инструмента на Прошековата съпруга на Божена, която вкарва Белзендорфер концертен инструмент. И в дома на Батенберг, в двореца, се организират първите концерти, които са много особени. Значи, там се изпълнява в първата част някакво сериозно класическо произведение, като квартет на Шуман. Да. Тя свири квартет на Шуман с чешки колеги. Или Моцарт, квинтет, квартетите. А втората част има да, танцова музика. Еми да, сега тук искам да се кажа... Светско общество. Да, да. Тогава и тук искам да кажа за ролята на един човек, който е много известен, поне сред историческите кръгове, с Карница Панах. Да. Да, това е една голяма личност. Така, с Карница Панах, Вацлав Панах вкарва първия професионален оркестър от дами. Това са една от така култовите места на тогава Софийския елит, културен. И част от тези дами партнират на Елиза Бакалбаша в тези концерти, защото се задава въпроса с кого го е свирила. Мъже и, който аз много оценя, защото той е голям финансист, не трябва да... Значи този човек искам само да направя едно отклонение, че два месеца от живота си посвещава на това да преброи всички монети, които да. Ни остава Турската империя и го прави в Сливен и ги описва. И затова не взима една сотинка от държавата и казва да това. Исидор Михайлиди. Исидор Михайлиди. И казва, това е първият управител на Българската банка, и казва така, за мен е срам да взема пари от да. Той е бил тромбонист. После е финансов министър по време на един от кабинетите на
Той... режима на пълномощия. Да, да. Финансов... А преди това управител на банката. Той е, е много голям идеалист и, за съжаление, ми рамат от туберкулоза. Пак от туберкулоза. Сега на 46 години. Стана сега искам да кажа, Батенберг. Че... Не, само да кажем, да, извинявам се, че да, се намесвам, да, но за ролята на княз Дондуков, Корсаков, въобще за как идват тези чехи. Нали? Той, между другото, той е един сега много сериозен процес. Още... Аз се надявам, че нашите така по-млади зрители, които може би не са чак толкова запознати, значи чешкото културно влияние, то е многостранно. Става дума не само за бирата на Прошек и на други. Става дума и за строители, и за археолозите, братя Шкорпилови, както на чешки се казва, да, Херман Гилт и Карел Шкорпил. Става дума за Вацлав Добруски. За... сега ще видите сега ще един малко плакат за тези българските чехи. Става дума и не случайно нашия голям писател, съжаление, много рано си отиде от този свят, Виктор Пасков. Нали, едно от най-хубавите съвременни на съвременната българска литература произведения, това е балада за Георг Хеник. За един пък майстор на цигулки. Нали, пак чех, разбира се. На Хениховите цигулките. Да, да. Значи, сега нека да започнем от там, че още когато поема създава първото комисарско управление, да, в България, третият акт на княз Дондуков Корсаков е договорът, който той прави с Ян Павлис. Това е директора на Пражката военна музикална академия. И по този договор Ян Павлис се задължава да даде по контракт, разбира се, по тяхно желание, но от 40 до 60 души, да, които да дойдат в България, са следните задължения. Значи всеки от тях се назначава в определен град да създаде местен духов, а по възможност по-нататък да прерасне. Симфоничен оркестър. Да. Не винаги става симфоничен, но камерен. Да. В много случаи става. Другото, което е много важно в контракта, има следната точка. Много важно е, че всеки от тях е задължен да обучи минимум двама българи, които да го заместят. Сега, не всички успяват да изпълнат своето... И то не е било и никак лесно. Да, да, но на 31 март 1879 година първите чешки музиканти пристигат в Търново и биват на 21 април получават своите заповеди за назначение, да, от княза и... С раждането на професионалната музика е заедно с раждането на, да, Третото българско царство. А, точно така. Да. А тези 21 души импровизират такъв спонтанен оркестър, който посреща, да, княза на Марно, на Марно поле. Да. Вече там се надявам, че друг път ще говорим за тези неща по-подробно. Става един скандал. Да, да, да. Корсаков е очаквал той да стане да, княз. Да, той е очаквал и след това така. Кой знае защо си е правил подобни иллюзии, че великите сили... Сега, първия шеф на този оркестър, който се нарежда призор на негово княжеско височество, оркестър, преди да бъдат разквартировани, е бил Йозеф Хохола. Йозеф Хохола е професионално много разнопосочен музикант, от който ние само печелим, защото, да, той е изпълнител на фагот, но освен това е пианист, а е бил и не особено добър, но приличен виолончелист. Сега мултиинструменталист, както, да, казват сега. Ма не, тогава искам само да направя едно отклонение. По времето на Моцарт, значи аз съм чел състава на оркестрите, няма изпълнител, който да не свири поне на 20. Да, да, да. Това е просто задължително. Ние днеска се чудим, ама как. Ами като ги почнеш единия на 6, другия на 9 години. Да, да, да. Но така е. Сега, другото нещо, което искам да кажа, много, много важно, е, че действително столицата ни няма шанс да има отначало от първата група чехи така изявен, а първите големи чешки музиканти, един е Вацлав Каутски, който работи в Радомир,
и организира Радомирската дружина по време на Сръбско-българската война. Те, а другият, да, с който е много, другия е в Пловдив, и той е действително един много културен музикант, който е бил, който е бил учил, който е учил и дирижинска. Говорим за Франтишек Шведска. Да. Франтишек... За съжаление, голяма част от тези хора няма запазени портрети или са много... Сега, за Франтишек, да, Шведска искам да кажа две думи, че когато става първи опит за образуване на оперна дружба в България 1891-1892 година, което, за съжаление, продължава една година и няколко месеца, просто държавата оказва незначителна финансова помощ. Шведска е човек, който благодарение на градският съвет в Пловдив успява да, както се казва в днешен език, да откупи, да, някои спектакли, защото пък ние сме имали шанса, без да го знаем, да имаме едно от най-големите колоратурни сопрани. Да. Тя е Кръсто Хвилова, чешка колоратурка. Те са ходили да я гледат, защото действително било някакво чудо. Глас от 3 октави и половина не се среща много често. И освен това много красива жена и така нататък, и предизвиквала всеобщ и светски интерес. Да кажем нещо за дружеството Лира. Сега, да, Лира е малко... Тогава се развиват много неща едновременно, паралелно. Значи, говорим за това. След това, когато говорим за Каутски, трябва да кажем, че Каутски е един от първите автори на български опери. Той е написал Камен и Цена. Това е... Хохола е написал Битката при Горголят, което е първото българско симфонично произведение. Значи, това е много важно да го отбележим. Тези хора, чехите, българските чехи, не случайно, да, така ги наричаме ние и с пълно основание, те така се... така срастват с българския живот. Нали? Ние сме говорили много пъти за Шкорпил, да, за Мърквичка и за... Брата на Шкорпил. Значи той участва специално в войната и пише, да, по този повод сръбско-българската, да, война. А брата на Шкорпил, Херман, да, Херман Гилд и Добруски създават първия Бахов хор в България, в Пловдив. Да, те са, значи, тук даже повече от една специалност. Херман Гилд е математик, разбира се, археолог, нали, по призвание. Да. Виждаме, че същевременно и разбира достатъчно много от музика. Не, много, да, много разбира. Прачката орган на школа. Значи, да, да кажем, че прачката орган на школа, прачката... А ето го Антон Безеншек. За това един, да, словенски словенец, който идва в България, създава българска сценография. Има и словенци, има и поляци, има и дори и швейцарци, като Луи Айернак, макар и в друга област, но най-много са чехите. Да, да. Има и швейцарци създават българския спорт. Да, именно. Но сега тук искам да кажа няколко думи за... Между другото, има една друга много интересна личност в България, Радзивил. Той е руснак, но той е потомък на този княз Радзивил, който е подкрепил Бетомен. Да. Бетомен. Значи княз Радзивил... По-скоро би трябвало да е, може би, белорусин или нещо. Да, Радзивил, така се казва. Казимир Радзивил. Да, Казимир Радзивил е, да, покровителят на Бетомена. Той се казва Иван. Да. Иван Радзивил. Той идва в България, преподава в Шумен, в училището, и създава един от първите български църковни хорове, като го базира на професионал. Той е бил голям специалист по октоиха, да, по византийското църковно пеене, и създава една така традиция, след което отива в Видин, същото го прави. И другата група, освен тези все пак хора, които стават българи, т.е. те са не по-малко българи, макар че самите не са. Сега, по този повод... Това са бесарабските българи, които сега, са тях. Искам да кажа и това нещо, че между тези чехи, за които трябва да отбележим двама, които специално много... Трима, които специално много се свързват с България, значи един е Пелишек. Това е един корнист, който Вас хорнист, който идва в България, той остава тук, умира тук. Дъщеря му беше много изпъкната българска професорка Панка Пелишек, да, която аз се познавах лично. Те бяха много свързани с България. За съжаление, те не са мъжи и нямаше деца.
а другия е Цибулка. Цибулка, да. Дядото е първият български професионален виолончелист. Български. В смисъл чешки, да, българин. Да, да, да. Български чех. Да, български чех. Иван Цибулка създава класа по виолончело в Софийската музикална академия. Свири в първото академично трио с Димитър Ненов. Той е имал изумителна музикална култура и е дал на България много, той е запознал България с фундамента на виолончеловата музикалната. Кирил Цибулка, известен е негов внук, предполагам. Негов внук. Да, да. Сега, други, казах, третата колега... личност, да, за която искам много и ти специално имаш голяма слабост, пък и аз. И за когото най-сетне се го заговори в Европа, да, това ученика на Брамс и несъмнено най-образовани от всичките, Алоис Мацък. Мацък е ученик на Брамс и професионален пианист. Идвайки в България, той има жадкият шанс да намери пък по това време българския гений Иван Турчанов, с когото създават и заедно с Пелишек и Петко Наумов. Жалко за този много голям българин, който, съжаление, загубва разсъдъка си. Но е бил действително... Аз искам да кажа за Петко Наумов едно нещо, че това в едно време, когато държавата ни има 2% грамотни, той е назначен за директор на симфоничният оркестър в Страсбург. Да. Това е много нещо. Да, да, да. Жалко, че и, той и когато идва... в Западна Европа въобще България не им говори. Да, нищо. Той на 32 години е назначен за съжаление. Ние говорихме с вас за мисията на Марко Балабанов и Драган Цанков, където през цялото време те обясняват, че има такъв народ и пак. Не, аз за Петко, но... Само много... няколко години по-късно имаме човек, който е... Но, да. Жалко, че този човек в началото на века става безумно конфликтен, за да не кажа нещо друго. Да. Връща се в България, става първи директор на музикалното училище, но и там е бил толкова нетърпим, че... Да, да. Накрая умира в апартамента си на улица Лагерскор. Но умира в Тверкино. Сега... За Мацък, какво е характер? Защо искам да кажа две думи повече за Мацък? Защото на 18 януари тази година в Триест прозвуча, без да се хваля, моя запис на неговото произведение «Битката при Адрианопол». Имаше конгрес за чешките музиканти не само в Европа, не само в България, но и в целия Балкански полуостров. Да, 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 защото те имат много голям... И в Хърватия, голям... и в не само в Македония. Например... То Македония си е част от нас, нали? Да, точно така. Така, например, бащата на Любомир Минетич говори за своят колега Карл Мор, който е един чешки еврей, който идва и работи в гимназията в Щип. Това пък е по линия на българската екзархия, нали? Да, това е по линия на... Да. Това е много интересен композитор и сега моята задача ще се състои, ако е възможно, да изпълна някои от неговите произведения. Той, за съжаление, е посрещнат много, когато го изгонят по време на Балканската война, е посрещнат много неколегиално, за да не кажа друго нещо от българските си колеги. И добре, че е бил Мацък и Минетич, да, че е оживял. Да, да, да. Защото до там се довежда. Той живее 3 години в България, така е доста. Лоши години сега, това са годините на партизанска война, 16-19. Да, но е оживял. Тук пише български струнен квартет. Имаше международна конференция. Всички тези неща се заслужават да бъдат възкресени, да бъдат записани, тъй като ние не можем да се отказваме от собствената си културна история. Не, интересното е това, че не само... Че... Мене това, което така много срадам, е, че те даже не се и знаят. Да, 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 ние затова ги правим тези предавания, нали? С академик Карталов пък правихме точно за оперните дружби, нали? С да. Вас правихме на времето за Константин Михайлов Стоян, за други, да, такива личности. Голям. Сега може би да се насочим все пак да кажем за Юрганджиеви и за Руси. Сега. Не защото аз съм русенец, но все пак тогава най-големите градове в България са Пловдив и Руси. Така е. Значи казахме за Пловдив. Сега, сега да кажем много за е важно, русенското дружество Лира се появява по, как да кажа, по идея на Михаилиди.
Да, логично. Значи Михаили Ди идва в първия град, който влиза. Самата фамилия Михаили Ди, вие установихте ли дали са търновци или са сливенци? Сливенци. Сливенци са, да. Сливенци. Защото имаше една информация, да, че са... Да. Не сливенци. Бакалбаша е това. Бакалбаша. Значи, пристигайки Михаили Ди в България, той живее известно време, просто 2-3 месеца. Там му пристига и има големи истории с багажи и подобни штурти, да, но успява, но успява да създаде, но успява да създаде една група от хора. И сега тук трябва да споменем една личност, за която доста вече почти никой не помни, Атанас Паунов, който е хормайстор на Русинската църква, и един преводач, който има от Трифон Трифонов, които създават тази група. Значи, идеята на Дружество Лира е да създаде това написано. Да накара русинското гражданство да узрее за идеята да създаде собствен симфоничен оркестър и по-късно да създаде опера. Да излезем от атмосферата на ориенталските манета и да влезем в нормалната сега култура. Нека да кажа две неща за Русе в живота преди освобождението. В Русе, е първият град, в който са проведени два много важни първите концерти в България. Значи Митхат Паша кани първо Лист и второ Игнат Мошелес. Да. И двамата, значи единия гостува в България 1867 година, а втория гостува Лист, а втория гостува 1870 година. Мошелес остава много хубави спомени за Руси. Казва, че значи, Русе е втория му град от турнето на Балканския полуостров. Първият път той е свирил в Ниш. И казва, че в сравнение с Ниш, който бил доста мръсен. Който пак е български град. Да, но бил доста мръсен. То в Русе се вижда в атмосферата на европейски град. Много чист. Все пак Русе е на Дунава, за разлика от Ниш, който... много чист и... Той казва, че е много добре уреден, че е много... Абе Иван Богодов по същото време не пише точно. Това е много критичен, много, даже към Русе. Примерно Сквали Свищов, нали, като по-уреден. По-рано Иван Богодов. Много по същото време. Но сега да кажа. И явно е, че между тях се създава... около тях се създава кръг... Идва един руски имигрант, останал човек, да, от армията, Иван Сорокин, след това идва Атанас Видев, след това идва Петър Рендов и фамилията Юрганджиеви, която изпраща и сина си, Атанас Александър Юрганджиев. Тя фамилията сега си има потомци в Русе. Да, сигурно, аз не знае. Да. Когато изпращат, който завършва виолончело в Букурешката музикална академия и първия българин... Аз ще ви помоля това да кажете. Значи от съседните държави къде има такава музика? Само да кажа една дума. Това е първия българин и веднага искам да мина на втория, защото... Добре. Само в Румъния. Първия българин получил професионално музикално образование. Защото това е първия, втория е Емануил Манолов и третия е Иван Турчанов. Да, да. И на тези хора ни трябва да им кажем, какво да кажа, трябва да се учат и в училище. Ме разбира се, да. Сега Юрганджиев създава, изнася първите концерти в България. Той даже свири концерта от Хайден без съпровод, защото няма кой да го съпровожда. Не да натякваме на нашите съседи, но тогава такава професионална музика няма нито в Сърбия, нито в Гърция. Значи, нека да кажа две думи. Само значи, в Румъния. В Румъния професионалната музика е създадена от Мацини. Това няма нищо общо с Мацини, революционера. Но първите дружа са пак от българи, от Михаилиди. От... Те са след това. Но, да, но аз говоря за Букурешката консерватория и за оркестъра. Сега в Румъния аз, когато нещо не разбирам от икономика, може би икономически тя стои много по-добре, защото... Сега? Тогава. Защото тя създава едновременно и консерватория, и симфоничен оркестър. Просто е била свободна държава. Да, дори е васална, да, но все пак управлявана. Но факт е, че там учат и
Юрганджиев. И маестро Атанасов. И след това маестро Атанасов. А сега нека да кажем думите за първи, за първия български музикант. Аз голямо значение. За Емануил Манолов. За Емануил нека Манолов. Да пуснем обаче един откъс, който има го в YouTube. Всеки може да види една много хубава постановка. Разбира се, концерта. То няма как да бъде на сиромахиня. Но сега ще чуем професор Лъчезар Каранлъков, така един от изтъкнатите историци на българската музика. Моля, колеги, да пуснем видеото. Уважаеми госпожи и господа, за мен е голяма чест да говоря пред тази аудитория. Казвам го не от куртуазия. Каранлък, памет жува вече изтъкна за неговите културни традиции. Аз бих искал да добавя няколко интересни така акцента. Предполагам, че част от присъстващите знаят, например, че малко преди да се постави първата българска опера в Каранлък, тук е играна пиеса на Шилер, в която в ролята на Луиза Милер е играл знаменития на времето, особено малко по-късно, български литературен критик доктор Кръстю Кръстев. Т.е. Каранлък винаги е имал някакви особени такива, без излишно да го величая, но съвсем обективно, винаги е имал някакви особени пристрастия. Бих искал да напомня на аудиторията, че в Каранлък работи още от края на 19 век и началото на 20 една много странна, интересна личност. Преди години го бях нарекал Дон Кихот на българската култура, Александър Едър Вердела. Тоест, тук също сподвижник на Емануил Манолов е друга интересна личност, доста по-малко известна днес, за съжаление, Иван Енчев Видео, който фактически, така да се каже, създавал заедно със свои колеги един особен духовен климат в този град. Интересът на българина към музикално-сценичните изкуства датира още от началото на 19 век. Напоследък излязоха много интересни факти. И не случайно, че след освобождението фактически в много селища има засилен интерес към подобни жанрови. Но Каранлък наистина е водещ. При това тук са, така да се каже, няколко благоприятни неща се събират. От една страна, едва ли е необходимо на аудитория да напомням, че именно в Каранлък тогава и малко по-късно се раждат цяла поредица от големи имена, не само в музиката, не само академик Стайнов, но и художници, и писатели. От друга страна, в Каранлък има една будна интелигенция, има един дух. Аз тук не мога да се въздържа да ни кажа, че в това отношение, без всяко преувеличение, Каранлък е бил селище, своего рода, един град на духа. И по друго стечение на обстоятелствата в него пристига един сравнително млад музикант, Емануил Манолов, от Габрово, пак близко до Каранлък, от друга страна на Балкана, който, забележете, е първият български капел майстор първо, т.е. първият българин, който застава като диригент. Между прочим, в скоби искам да добавя, че господин Терзиев е на път да направи едно страхотно откритие. Той може би го е направил, защото дневника на Иван Енчев Видео, който практически неизвестен, ако се вярва на този дневник, а навярно би могло да се повярва, излиза, че премиерата в цялостния вид, който сега ще я чуете, за първи път е била не както до сега навсякъде пишат през декември 1900 година, а някъде в началото на първата половина на феврари 1901 година. Но в крайна сметка не това е най-важното. Аз искам да се върна към софийската премиера. Виждаме как един следовател пунктуално много голям специалист в българската музика. Но аз искам да се спра на произхода на Емануил Манолов. Емануил Манолов е роден на 7 януари 1860 година в Габрово. Не казвам случайно датата на 7 януари, защото на 7 януари са родени много големи музиканти. Артуро Бенедети, Микеланджели, Гезанда, Клара Хаскел, това са световно известни пианисти. Това са световно известни пианисти. На 7 януари е роден Херман Абендрот, голям диригент и така нататък.
Емануил Манолов произхожда от типично българско възроженско семейство. Като кажа възроженско, аз какво разбирам? Идеалистично разбирам. Да. Баща му станал околийски началник за освобождението, но така си водя работата, че обеднял. Така е, да. И горките, и той, имал четири деца. И Емануил Манолов тайно от баща си заминава да учи в Русия музика. Сега, за да спечели някой апарат, той минава през Свищов, където работи една друга личност, абсолютно забравена. Това е първия български професионален преподавател по цигулка, даже преди Петко Нунов. Това е Георги Байданов. Георги Байданов е учил цигулка в Прага, но в Свищов той работи в музика, в хора на, заедно с Янко Мастаков. Да. Действително, това е първия български известен хор. Там Емануил Манолов се научава. Как се научава? Гений за гений. А той умира и твърде млад така, нали? Да, преди това. Да. Там се научава на 42 години умира. Да. Там се научава да прави аранжименти отначало за хор. Пък отива в Москва, там започва да учи в синодалното музикално училище, защото било безплатно. И след което започва да учи в Московската консерватория. Сега, в Московската консерватория, когато говорим за това, нека да имате представя, че тогава ректор е Чайковски, пък професори са Заремба, да. Рубинштайн, Ауер. Това са големи имена. Това са страхотни имена. Това, да не говорим и за... Преди да замине за Русия, баща Емануил Манолов, както и майстор Атанасов, изпросва от баща им да им купят флейта. Да. И това са инструменти, които те знаят, те свирят. Впоследствие Георги Атанасов става тромбонист, но това в Букурещ. Да, това в Букурещ. Сега нека да кажа нещо друго за Манолов, което е много трогателно. Той, когато бяха Сръбско-българската война, прекъсва следването си в консерваторията. Връща се, но докато се върне, тя свършва. То така и други. Така, и тогава те го назначават за помощник на Хохола. И какво става тогава? Те се скарват. Защо? Защото Емануил Манолов написва траурен марш за загиналите войници в Сръбско-българската война. И Хохола отказва да го изпълни. И Емануил Манолов, който бил много гор човек, това продължава и в по-нататъчния му такова, напуска. В 1886 година, за негово щастие, професор Иван Шишманов го кани за учител в Казанлъшкото педагогическо училище. Там той се жени за жена, която се казва Христаки Домощиева от Плевен. И има 5 деца. Едно момиче и 4 момчета, после негови потомци са известните български музиканти Христо Манолов, да. Той композитор. И най-вече Здравко Манолов, който беше, аз го познавах лично, преподавал ми по-непонимен, гениален човек, абсолютно. Нека да кажем със Судомахината, тъй като времето върви. И да видим, ще видим с две думи, с две думи за Сиромахини. Сиромахини е написана по едноименно творба на Иван Вазов, но либретото господин Велислав Заимов откри, че е на един учител, който се казва Трендафил Милчев. И то какво представлява? То е доста свободно на фона. То е доста свободно и това има едно посвещение. Това написах за капел майстора Манолов от... Да. Сега да чуем едно изпълнение тук. Да.
Вие познавате това изпълнение. Аз познавам друго, да. Но... Не, не, Андрей Андреев. Да, познавам на... за това, което е записано в Благословен, това също е много. Сега искам да кажа още някои неща за Мерлино, защото са важни. Това е, между другото... Но е на много така сериозно равнище операта, нали? Разбира се, си музик... да. Музикално. Това искам да подчертая, че няма момент на ученическото и на такова. Да. Направо влизаме в сериозните... Произведението е много красиво, оркестрирано е много майсторски. Но и той... много добре го изпълняват казанлъвските музиканти. Да, разбира се, сега. Относно изпълнение, първото изпълнение в Казанлък, знам от покойния вече композитор Александър Йосифов, че неговата баба, която не е била професионална певица, да. Е изпълнила е първата изпълнителка на Сиро Макини. Сега друго нещо искам да кажа, че Иван Шишманов го назначава в... Казанлъвското училище, но 88-ма година, това става основното на 66-та, той е уволнен. Оттам отива в Асеновград и там прави нещо друго, което е много интересно. Там той започва да събира български родопски фолклор. Да, което също е... Което го... Много почти неизвестно. Да, да. Да. Не, той го преработи. Известно. Известно е на вас музикантите, на широката публика какво е известно. Да. Той заедно с бащата на Васил Стоен, единия... Васил Стоен, да не говорим пък каква фигура е. Ама баща му... Баща му, ясно, да. Баща му, още по-голяма фигура. Баща му кореспондира... Ние ощетихме зрителите, аз ще помоля колегите, макар че имаме съвсем малко време, все пак да отворим телефоните, ако някой иска да се все пак обади, но искам моля да кажа, за кратки въпроси. Че бащата на Васил Стоен е бил посетен от Чайковски, който е взел български на неравноделни размери и после ги използва в последната си Добре, симфония. Добре, това освен вас, кой го знае? Дали? Освен вас и кръга изследователи. Това на широката публика на практика не е известно. Да, ето на да. Мацък един... Да, така. Иначе, да, имаме да. Един зрител. Слушаме ви. Ами аз може би добър вечер. Ще добър бъда вечер. Първи единствен зрител. Поздрави господа професори да, Павлов и Петров. Тошо и господин Павлов. Винаги е голямо удоволствие, когато този човек ви гостува. Поздрави от Боян Ранделов. Щом Боян Ранделов дава така висока оценка, да, благодаря, Бояне. Благодаря и още си спомням за прекрасното посрещане, което ни устроиха в Брезово. Аз искам да кажа още едно нещо. Изглежда, че Емануил Манолов имал действително тежък характер и е бил конфликтен, защото той в Асеновград остава без работа. И там се е скарал, нали? Но понякога талантливите хора са конфликтни. Не, той обаче там пак му помага Георги Байданов, за който говорихме. Той пък са и много солидарни помежду си. Тогава българските музиканти, слава Богу, са били по-солидарни от сега. Не особено много, но все пак. Но все пак. Сравнение с днес, къде... Да, слушаме ви. Моля ви за кратки въпроси. Да, отново прекъсна връзката нещо. Успях да се включи отново. Искам да кажа на нашите зрители, че професор Тодор Петров е не само бляскав познавач на историята на българската музика, той е блестящ познавач на биографията на Георги Стойков Раковски. Да, така това е. Трябва, това трябва да му го признаем. И преди да си задам въпроса към него, господин Павлов, към вас искам два анонса да направя. След около 10 дни ще сведем отново глави пред саможертвата на Апостола. Да. Нека да си припомним за този пример, тази саможертва и този подвиг, който той показа на всички нас. И отново да препоръчам вашата книга Васил Левски, другото име на свободата, защото Васил Левски е една гениална и неповторима историческа личност, която смея да кажа, вашето произведение, а то е не академично, то е за широката публика, е написано по един великолепен начин и единственият, който си спомням е писал по този начин за него, е покойният професор Николай Генчев. Вие сте втория. Много ме задължавате с тази оценка. Благодаря. Между впрочем, да кажа, че... Благодаря. Около началото на март, около 10 март, ще се навършат 20 години на вашето предаване, смея да кажа вашето, защото вие имате над 800 предавания вече. Това предаване е било стартирано от телевизия СКАТ. Тук заслужавате не само вие поклон, но и режисьора Константин Чакаров. Да. Също така и всички онези от екипа, които работят. Управителя на телевизия СКАТ, господин Данчо Хаджиев, а и автора, т.е. идеята на това предаване е на господин Валерий Симеонов. Валерий Симеонов, да. Кажем. И Асен Йорданов е първи въпрос. И сега, въпросът към професор Тодор Петров.
Известно е, че автора, т.е. създателя на българската опера е бесарабския българин Николай Николаев, син на Иван Николов Малешков. Бихте ли казали няколко думи за него? Това е, той е създателя на, на българските професионални хорове. Той... Да, което е първообраза. Не, точно така. Не, вижте, има... хора на Николаев има огромно значение, защото без него действително операта нямаше да се появи. Оперната дружба във втория си вариант. Втората дружба, за която с Кадим Карталов говори. Да, на Константин Михайлов Сантелов. Ще е била... Тя е немислима без хора на Николаев. А пък и Вулпе, после там изобщо. Бесарабските българи имат страхотен принос за... Всичките са бесарабски българи. Да, Катя Стоянова. Катя Стоянова, тя не е бесарабска българка, тя е снаха бесарабска. Не, тя е бесарабска. Не знам, аз съм срещал... Не, тя си пише, тя е от селото на Малино. Айде, Пандаклия. Точно. Да. След това Константин Михайлов Сантов от Малък Боялик. Голям Боялик, той е в Таврия, да. Между другото, не е в Бесарабия. Да. Смисъл, той е от Таврийското село. Нали? Да. След това Вулпе и жена му. И всички са бесарабски българи. И Николай Николаев със. Да, и съответно и Николай Николаев, който пък тогава Николай Николаев работи в катедралния храм. Така че освен... българските чехи, словаци, поляци, имаме си и българи. И то наши българи. И нека да кажем, и сега това е вече огромна тема, но нека да кажем как завършва живота си Емануил Монов, защото го завършва доста трагично, за голямо съжаление. Той... тя е Цвета по второто си редакция, иначе... Тук е с неговия... Да, отличен състав, той одобрява състава. Да. А той е бил голям тиранин. Той ги е избирал един по един. И военната така школовка се казва. Много е важно за Емануил Монов да кажа още две неща, че той преди даже Константин Михайлов Сан е първият български, той не е бил професионален певец, но първият българин, който е пял на сцена художествена музика от Глинка. А това вече е от постановката... Не е ли Борислав? От Борислав в постановката на Пламенкът, на Место Пламенкът. Ето го сега. Това е това е тогава афиш 1911 година. 1911 година. Тогава вече дружбата се съществува от 3 години. Сега, това е много голяма фигура в българската музика. Аз не мога да кажа кой е по-голям, дали Емануил Манол... Не, то няма и смисъл да ги сравняваме. Но Емануил Манол, жалко, че така умира. Той действително сумира от бедност. Да. За голямо съжаление. Той си продава накрая инструмента, живее много мизерно и умира много... И лошото е това, ето сега тук българските музиканти не са солидарни. Те не подкрепят писмото на вдовицата му да 3-те месеца и половина трудосаж, които не му достигат, Понякога има такава много дребнави, как да кажа. Да, това са също големи музиканти от първия период. Да. Ангел Вукрещиев е пловдивски музикант, чийто иначе син... Иначе от баташки род. Да, иначе е син и е баща на... А Букурещиев, защото явно са имали търговия с Букурещ. Нали? Сина му в Париж. Това е Франтишек Ступка, един шуменски учител по музика, който... Тоест, нищо случайно няма. Виждате там, където са тези огнища, където са били големите музиканти, после се раждат други големи, още по-големи. Е. Ако а сина на... Панайот Пипков също. Внука на Любомир Манов, на Емануил Манолов, беше действително много голям професор по полифония, най-големият български познавач на Бах. Добри Христов също беше чешки възпитаник. Той е ученик на Дворжак. На Дворжак, да. На Антонин Дворжак. На Дворжак. Добри Христов, а това е за мен и заедно с следващата Козара са най-добрите български опери. Ние с вас правихме едно предаване още много отдавна, когато говорихме как това поколение така, ето го пантеона Горголят, нали, всъщност ставаше дума за произведението на Хохола за Горголят. Става дума, че това поколение някакси и до днес остава в сянката на следващите, нали, това не е заслужено, сега, не е честно. Да. Първо е незаслужено и е много...
И те ги обвиняват в нещо. Тук исках да кажа, вие чухте самия. Да, да, да. И жителите чуха. Аз и цялата съм я слушал. Нивото, Борислав, да. Нивото на оперите на Борислав и на... Благодарение и на... И на Сиро Макин. Това са абсолютно професионални опери. Нямат право тяхните наследници да ги наричат, че са дилетанти. Ами знаете как какво е отношението към Иван Вазов, да речем, от кръга? Мисля, да, да, и такова не е. Да, същата история, да. Но хайде, там е преодоляно, да речем, в литературата, докато тук се остава все още някакси... Да, и до ден днешен. И до ден днешен. До... Това са първите Кирова. Български певици. Специално Константа Кирова, първото българско мецо сопрано, така да. на голямо ниво. Мара Фратева, след малко ще видим. А любимата на Иван Вазов, една от неговите любими. На времето имаше така една история за всички тия влюбвания на твърде влюбчивия Иван Вазов. Той също има една такава история с една чешка... Крапуха бил. Да, Крапуха, да. Но не можахме да намерим нейна фотография. Няма, никой не е. Така, важното е, че... Явно е, че нивото е било достатъчно високо в Казанлък, за да може да се изпълни операта от Емануил Манолов, която си... Ето е първата българска да. Професионална опера, би за Мара Братя. Тоест да не се чудим чак толкова, че имаме такива големи имена, като Гена Димитрова, като... Да не продължавам. Тоест ние тия гласове сме ги имали още... Винаги сме ги имали. Сами Емануил Манолов е монохограф. Да. Глас и... Ето пак, оперетата, значи. Нека да не забравяме, че... А това е прочутия хотел да. Централ, нали, който пък е в така хубавата творба на Константин Константинов. Да. Да не забравяме, че... Ето го основателя на оперната да. Дружба, на първата. Той е завършил в Прага. А да не забравяме, че и Константин Михайлов Стоян е пял в премиерата на Дана Пика под ръководството на автора. Той с Шаляпин заедно беше пял. Той след това е пял много с Шаляпин. Ето го Константин Михайлов Стоян. Това е много интересна личност, защото той освен ние голям... Ние веднъж говорихме да. С вас тук много за него. Освен го, че е голям певец, той е голям филос. Той занимава с философия и въобще има една култура на много... Като това Стоян той го поставя още в Русия, за да се види, че не е руснак. Защото... Да. Нали, Константин Михайлов може да бъде всеки, да. Но Стоян да се, българското да. Име да се подсъртае. Стефан Македонски. Значи тази тема ние така оставяме с отворен край, драги зрители. Да, тя е много, тема, тя е много необятна. И необятна и се преливат от поколение в поколение. Виждате колко са свързани помежду си тези хора. Но като цяло просто има защо да се връщаме към корените на нашата професионална музика и да мислим за нейното настояще и бъдеще, тъй като там е... Да, така, там е малко дошло, така, тъжничко. Тъжно и, да. Да се надяваме, че... Тревожно, хайде да не е тъжно, но най-малкото е тревожно. Тревожно е, защото вече не... Интересът е много слабнал. В консерваторията взимат който дойде. Няма конкурсни изпити. Цели класове са празни. Няма обоисти. Няма... Значи телевизия СКАТ, не да говоря от нейно име, но винаги е отделяла внимание и на такива теми, като тази, която знаем в момента. И на симфонична и оперна музика. Въпросът е в така наречените национални медии, защо не го правят? Или не го правят достатъчно, да, може би. Но все пак в една Румъния има специални канали за телевизионни. Да, за... това е така. Да. Така, нещо в заключение да не кажете, професор Петров. Или Тодор. Не, те, пак, ние сме стари приятели, но аз така... Това. Да. Аз исках да кажа това, че за мен е... А потенциала на българските музиканти е много голям. Винаги е бил. Вие като много... концентрираш музикант на практика по цялата планета, нека да все пак да кажа, че бяхте в Южноафриканската република преди тук не много време. Няма значи. Не, в България нещата могат да се нормализират, да се оправят бързо и лесно, стига малко да се даде подкрепа на това нещо. Да. Защото провинциалните... И то подкрепа не само финансова, но и морална, и публика, всякаква, и всичко. Да, да. Всякаква. И най-важното това да стане някак да почнем да придобива престижно. Защото да, да. Преди, както е било в тези години. Когато аз го учих, беше престижно. Сега е... По времето на Емил Манолов и Георги Атанасов пак е било... Още не, но вече по времето на... Да, но е ставало престижно. Да. И вече при Георги Атанасов имаме вече престижно. Да. Между другото, тук има огромна заслуга, да кажем само едно нещо, цар Фердинанд, да, да. Който издава един закон за важността на художествените занаяти и изкуството. Това е много... Ние имаме нужда да го припишем и да го прегласуваме, това закон.
Да, да. Защото той дава... Ми днеска никой не иска да стане ни лютиер, ни акордьор. И как да стане? Никак. Трябва да се живее с нещо. Да. А, акордьорите живеят добре, между другото има много пиена. Но лютиерите... Добре, ами аз мога само да ви благодаря за този толкова интересен разговор и за... така, да ви поздравя още веднъж за концерта в Враца и за всичко останало, което правите. Аз се радвам, че се видяхме. И да. Ами още веднъж поздравления за всичко, което правите, професор Петров. Благодаря, уважаеми зрители, за вашето внимание. До нови срещи.